Care малко движение. Топци, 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 дай! Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Hello Neighbor. Яшно съм с тебе. Оп, оп, да, вкарай, вкарай малко движение. Айде, вкарай малко движение. Топци, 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 топци. Дай, дай, вкарай движение. Дай, топци, топци, топци. Не знае какво случва тук, но сега ще разберете какво случва тук. Двобой на титаните, на двама титани, на лепилото. Кой ще издиша повече лепило? Вау. Това беше толкова антиклаймактик, просто нямам думи. Но печагата дава стабилно лепило. И не знаех какво случи така, що в момента тежко дубликейтвам лепило, няма какво да стане. Имам три буркана с лепило и му правя нещо. Водо магии, искаш ли, приятелю? Водо магии. Аз тук имам безкрайен буркан на бурканчетата. Не, наистина не знам какво става. Тук ще влязох в играта и отново я намерих чупана. Но нека продължим както си трябва. Сигурно това ще бъдат забавни моменти или нещо от сорта. Но, дами и господа, здравейте и добре дошли в Hello Neighbor 3. Отново сме пред къща на нашия психопат. И погледнете това витло на вятърната мелница. Помислих, че нашия съсед, ето там е просто си виси и така се мята, но не. Това с някакви харти или нещо залепнало. НЛО-то е тук отново, както винаги. И това е другото НЛО. И сега ще се опитам да се сникна в къщата на нашия приятел. Точно така, ще съм много предпазлив и разбрах къде се крие фенерчето, разбрах къде се крият много неща и истината е, че трябва да притичаме през ето тук, да вземем това фенерче и вече живота е по-лек. Докато не психопат не дойде и докато той не си измия чиниите и котлония, защото тук е пекал наренички и е станало всичко на... Защо ме хвана? Защо? Съм, погледнете тази ръка. Погледнете тази ръка. Защо ме хвана, безъзире? Всъщност, това е ръка... Аз искам да се здрави съм с теб. Ела, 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 ела. Защо ме е така ръката? Не знае какво случва, обаче знам, че светлината го дразни този нашия приятел. Оп. Оп, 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 оп. Уп, уп, уп. Добре, сега ще вляза вътре, ще чакам нашия съсед да се успокои и имам идея всъщност. Нещо, което забравих да проверя. Ела тук, бе! Ела тук. Имаш ли ключ в себе си? Дали носи ключ в себе си? Това ми е интересно, не, няма ключ. Той е гадняр. Той е гадняр, ако не ми се махне от лицето до 10 минути, викам подкрепление, ще дойдат още тук 10 чавета, ще му отмъгнем чаршафа и там, който е горе. Изобщо цялото махале ще дойде тук, ще му скраднат от нея сините крушки там, които светят, зелените крушки, изобщо всички хрушки. Хрушки. Те грамотеви са толкова страшни. Няма какво да се лъжим, обстановката тук е толкова крипи, просто не знае какво се случва. Но ще се пробвам да заобиколя, ще се пробвам да се сникна от ето тук. Целта ми е да се докопам до тези стълби, тъй като там имаше кутии и... Това е изолирана стая. Отново ли бе? Пак ли бе? Май тази стая е напълно изолирана и там има някакви червени линии. Оу, бой! Мисля, това са лазери? Това лазери ли бяха? Какво? Да, имаме всички тези кашони, които ние всъщност може да пренареждаме така както искаме. И идеята ми е да си направя нещо като стъпалца, тъй като ако виждате в момента мога да се катера по тези кашони и да се покатеря горе на самата къща, над самото нещо и да е хубав живота, да се сникнем вътре. Това е... интересно. What? Мисля, тук има две очи. Тежко иллюминати очи. Мостак и гадната му уста е с изплетен език и там естествено златната ябълка, която присъства навсякъде. Добре, той има иллюминати очи навсякъде. Не знаеш, че твоето село има иллюминати. Ти си един гарен черен иллюминат, който ме напада от нищото. Добре. Сега, идеята ми е да се засиля и да профуча покрай него, без да забележи. Окей, защо излизаш постоянно, бе? Тая гадина, аз ви казвам. Добре,
Сега ще го чакам да си мине там за тоградата всичко и ще профуча покрай него. Дай, дай, газ! Задай му! Та, трябва да профуча от ето тук. Бяхме нагоре, нали? Още нагоре, супер. Сега, и тук се скривам. И се надявам той да не дойде никога повече. И всъщност, това са всички кутии, нали? Е? Аз си мислих, че имам много повече кутии. Окей. Не трябва да дигаме шум. Не трябва да дигаме шум. Мислих, че са много повече кутии. Това, този път ще внимавам с този боркан. С този боркейн ще го сложим там долу и ще пренаредя всички кутии под формата на... Това ми трябва! Това ми трябва! Не! Как го взимах? Стига, бе! Ага, добре. Успя да се взема товато. И сега ще направим ето така. Или не точно така! Мразя, когато тези кутии са хаотични. Добре, сега тая масичка. Може ли да използвам по някакъв начин? Сега ще ви покажа как се влиза в затвора. Не точно. Добре, какво трябва да направя, смисъл? Откъде да взема още кашони? Тук има още един кашон. Ще сложим и него тук и ми трябва още колко, примерно поне два кашона. Лампата е паднала. Толкова е страшно. Моля, се не извай. Не, има обувка. Добре. А сега тихичко ще се кача отново и мисля, че ми трябва още два кашона или няколко кашона. Не знам колко кашона точно ми трябва. Само не ми казай, че идва. Мога ли да направя ето така набързо? Окей, тук има много кашони. Тук е рая на кашоните, просто вижте какво става. The Cashon Paradise. Така, вече колко кашона трябва да имам? Трябва да ми... бой, какво хванах? Не мога да видя какво хванах, това нещо от бяло, гнусно, гадно. Не знам какво е. Не искам да разбирам какво е. Но вече имаме нещо подобно на стълба. Нека видим дали ще може да се качим ето тук. И... Не! Още малко ми трябва. Добре. Трябва ми още колко, поне два кашона предполагам, като ще го сложим най-отгоре. И идеята ми всъщност е да направя нещо като пирамида, за целта обаче ще светне така. И искам да обера всичко то кашон от ето тук, всичките кашони. Айде бе, защо не мога да взема другите? Добре, забравих, че трябва да задържам Е, за да взема нещо. И сега бегом нагоре. Надявам се този повече никога да не дойде в тази част на къщата си, мамка му. Винаги си хвърлям прожектора. А той е много важен, особено в такава тъмна гадна къща, като на този приятел. What? Секунда. Добре, чрез моите хаксор умения 3000, аз разбрах, че онази врата, която е там, която искам да се докопам, реално ще ни отведе до ето тук. И какво правим от ето тук, ще ви попитате вие. Истина те, че не знам смисъл, няма път. Онова нещо е там отстрани. Не! Holy fuck! Откъде дойде този? Вижте го нашия приятел. Какво поделяте в нещо това смисъл? Разширяване на вратата. Или нещо от сорта. Добре. Сега ще ти почакам. Не се махнеш. Ще баня гарен долен, за да закарам всички тези кашони, всичките тези колети до твоята къща, до втория етаж, където ще направя най-великата пирамида, виждана някога от човек. И майко ми, вече съсипвам, съсипвам разни работи, дори не съм влязъл в къщата му. И къде беше това? Добре, защо трябва да дигам толкова шум? Не искам да дигам толкова шум, извинявай, съседе. Сега ще съм ти много благодарен, ако случайно решиш да не идваш. Въпреки, че това ще е малко трудно след цялата суматоха, която вдигнахме преди малко, но сега ще се пробвам да пренаредя тези кутии отново и да ги направя под формата на стълба. Дап, ще се опитам да ги оформя и като стълба, въпреки, че това ще е малко трудно, но не е невъзможно. Така, в момента имаме нещо подобно на стълба и мисля, че не трябва още колко... Поне още два реда със сигурност. Мамка му. Той го чувам. След малко ще дойде, ще стане лошо.
Така че няма да е никак зле да побързам и да направя така, после така и вече имаме нещо подобно на стълба и всъщност ще ми трябват още два кашона, тъжки кашоняци. Добре, защо не мога да взема... Добре, когато натисна е, не мога да взема нищо, тази игра е толкова чупана. Опа! Какво беше това? Моля! Какво бъдялите беше това? Това беше лепило и... Това е засъхнало лепило ли? Не знаех какво случва тук, но знам, че съм малко... Добре, какво се троши, бе? Не, бе! Шибаняк! Как ме лови? Добре, ще взема още един кашон и сега е време за... великото преминаване на великата китайска стена от великия човек, който... Опа! Зареща съседа си за първи път! Не! Довиждане! Довиждане! Нищо не можеш да ми направиш, вземи този кашон. Ще да му отнеса главата. Я, може да му разцепя главнята с този стол? Вземи стол! Горкия човечец. Добре. Ако направя така, предполагам ще мога да мина покрай него. Ало не, той ме забавя твърде много. Моля да му затворя вратата. Добре. Няма да се правя повече такива глупави експерименти. Ще взема само тази кутия, този бокс. И ще го навестя тук, за да го накарам да се покаже. Покажи себе! Опа! Ела се. Ела тука, до моето къщи и после си хвани твоя път. Добре, ако му светя с това свенерчето, май сама. Бегам тогава, ей! Целта ми е да го накарам да се дръпне там настрани, страни на самата къща и това ще ми даде малко повече време, за да се кача на втория етаж, да стоваряме на тези кутии, да прескоча оградата, да вляза в затвора. Добре, защо ме гледаш така на претворена врата? Аз съм ти просто съсед, не съм сериен убият за разлика от теб. Да, браво, четиш ми мислите, точно така. И не ме чете мислите или ме слушат думите. Ното е по-крипи от другото. Сега, това идва ето там. И това мисля, че сега ще може да прекосим, да прескочим оградата. Искам да прескоча оградата. Не! Сериозно, трябва ми още един кешон май. Не, това не трябва да стане, не точно сега. Това е връх Еверест на кешоните. Мисля, че мога да прескачам всъщност по два кешона. Нека да пробваме това. О! Добре, защо бе? Защо става така? Искам само да премина в неговото гадно къщи. Това обичам да виждам в моята игра. Летящи обувки. Какво подявляте правя с живота си? Добре, оне пак се изнася, така че това е поредната добра възможност да влезем в нашата къща, да си вземем кашони. Тук някъде трябваше да има още кашони. О, стол. Да, също и тези работи би трябвало да са полезни. Но ми трябват изобщо някакви предмети, на които мога да се кача. Например, ако му открадна хладилника, да му занесе там хладилника и след това да го пусна в... Овек да се продава. What? Аз съм скрит. Продължавам да съм скрит. Ти не ме виждаш, you can't see me. Добре, мисля, че вече е време за действие. Нека да вървим бавно и славно. Да вземем всички кашони по пътя си. Това бяха единствените кашони по пътя ни. Това е какво паднала врата. Или нещо от сорта. Някаква така гадория. Сега, тук някъде трябва да има още един кашон. Още един кашон, плиз. Така, ето го. Ето го и другия кашон. Ха! Ти да видиш тук, що се вмъкна в банята на тоя гад. Я да видим какво има тук. Тази стая не съм я виждал отворена преди. Окей, отново има фенерче. Всъщност, нека го вземам това фенерче. Моля те, взема фенерче. Демет!
Отново не мога да взема нищо. Това е интересно. Интересна баня има врата, която е залостена. О! О! Това е ново място. Тук не съм бил. Майко мил! Те иллюминати са навсякъде. Аз не знаех, че и във вашето село има и иллюминати, и богатите, и магарите, и работи. Обаче изглежда, че има. И тук има гадна крипи печка. И защото всичко е толкова крипто. Това е спалнята му, предполагам. Я да преровим тези чекмеджета тук. Тъй като не съм рубичкал чак толкова много. Вау! От нищото се взе този. Holy moly. И как се влиза в стаята му през банята. Оп, оп, да, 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 yes! Снегнах се вътре, yes, motherfucker! Влязох вътре, аз съм в затвора. Кои ви искате да влезете в затвора? Е много просто. Просто излизате навън и удряте някой човек в лицето. Или не? Не го правите. Просто не го правите. Защото не искам да съм замесен в това. Та сега нека видим дали може да се отвори това чудо. Тук, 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 тук. Може да се отвориш? Майко мила! Отворихме нещото! Сега тази врата отворена ли? Ох! Ау! Их! Добре. Не се действа така. Сандока с двата меча, с двете метли и тиганя. Тежко ще го пръсна с тиганя. Ще му пръсна главнята. Ала, тука, бей! Бум! Опа! О! Успя да го оцеля! Успя да го оцеля! Добре. Това беше странно. Сега ще изпробвам нещо. Просто дръж това. Дръж това. Дръж това. Точно така. Бягам. Бягам колкото стили имам. Не знам просто как трябва да му избягам, докато стигна там. О, има бинокли. Биноклия. Биноклия. Този път нещата стоят по доста по-различен начин. Това значи, че след малко ще вляза вътре и ще се опитам да се докопам до една стаечка. Много ми е интересно къде ще ме отведе тя. Бум. Мисъл, сериозно ли? Това ли са ти алармите? Искаш да метнеш този менец на човек, който е отгоре? Holy fuck, той ме изблъска! Как става това, той ме изблъска? What? Окей, дами и господа, добрах се до втория етаж, този е някъде по петите ми, така че нека да влезем тук, да не се бавим повече. Фак. Мисъл, още очи. Още очи. Окей, тук започва да става толкова крипи цялата история. Това е тераса. Окей, това е тераса. Това какво е тук? За тук ми трябват ключове. Holy moly, къде са тези ключове? Не зная. Но трябва да разберем, тази врата тук отваря ли се всъщност? Тя се отваря. Добре, тук няма нищо. Има само ключ за осветлението и наистина не знам какво точно трябва да направя от тук нататък. Дами и господа, искам да ми кажете долу в коментарите къде да намеря този ключ от ето тук. И това да иде. Дами и господа, това ще бъде всичко от този епизод на Hello Neighbor. Надявам се той да ви е харесал и не забравяйте долу в коментарите да ми кажете откъде да взема проклетия ключ, за да стигна до онази стаичка. Но с вас ще се видим следващия път. Чао!